да се забавляваме. И нека майските дни на културата на Раковски да бъдат това, което се случи днес тук. Така че, нека да танцуваме, нека да пеем и нека да се забавляваме. Благодарим ви за тези сърдечни слова, с които тръгваме в една ярка празнична програма. Очакваме още и много скъпи гости. Те пристигат от цялата наша община Раковски, от Брезово. Вероятно ще има много приятни изненади, ще има много поздравления и ще има високите наздравици. Той слънцето грейна над нас и така както тръгнахме при 1 градус някъде плюс столицата. Така ли посрещат тук хората с слънчеви усмивки и топлота в душите си, каквито винаги като излъчване носят тези тракийски мъже. През годините се поглеждах към Ради Желязков Радев. Запомнила съм и трите ми имена. Дългогодишният кмет на село Тракия. Едно село дало ни Вълчо Иванов. Големия народен певец, не само на Тракия, на цяла България. Обаче сега пък има друг ръководител, чието лице виждаме по всички телевизионни екрани и програми. Благодаря. Какво ще ни кажете? Вие сте началото. Добър ден на всички. Много се радваме, че днес присъстваме на това хубаво тържество. Благодарим на читалището ръководство, кметското ръководство. Радваме се много, че тук има двама водещи, които, както каза госпожа Асенова, и гледаме по всички телевизионни екрани, за което много ви благодарим. И на вас, каним всички вас на едно хубаво тракийско коло. И така, на вашето внимание, мъжка група Тракиец, село Тракия, община Опан, с ръководител Кирил Георгиев. Нека бъдат двама ръководители, но нека песента им се носи за 200. Това са най-гласовитите мъже на община Опан и те са тук, сред нас, за нас. Казахме вече каквото можем да кажем, затова каня всички, можещи и неможещи да поканат да направи доктор Маестро, музика.